центъра на Пазаджик се проведе демонстрация, показваща уменията на пожарникарите. Много хора не знаят, но задълженията на огнеборците не се ограничават само в потушаване на огнени стихии. Днес те показаха какво още им се налага да правят. Спасяване на пострадал при пътно-транспортно происшествие, като се използват инструменти за рязане, освобождаване на пострадалия от първо безопасяване на автомобила, освобождаване на пострадалия от автомобила и след това има още един слайд, който ще бъде с въжеспасителни устройства от сградата на театъра. И вие и вашите колеги чувствате ли се герои от това, което правите? Нашата професия е по-скоро призвание. Ако няма тръпка, трудно човек би я вършил и работил, но се стремим да си изпълняваме тези задължения, които са ни вменени със закона за МВР. Демонстрационни занятия по повод седмицата на пожарната безопасност се провеждат всяка година. С тях се отбелязва и професионалния празник на огнеборците 14 септември. Тази дата не е избрана случайно. Значи на 14 септември през 1905 година е проведен първия пожарникарски събор и затова е избрана датата за 14 септември да се празнува празника на служителите на ГДПБЗН. Огнеборците споделят, че изпращат тежък пожароопасен сезон. Тази 2024 година беше тежък пожароопасния сезон. В смисъл такъв много високи дневни температури, липса на дъжд, изсъхна тревната растителност. Оттам нататък това способства за много бързо развитие на пожарите. От бързо развитие, осложняване на обстановката, което беше почти през целия пожароопасен сезон. Но не беше допуснато да бъдат засегнати жилищни сгради, да бъдат ранени хора, загуба на човешки живот, също така опазихме и нашите служители. Нямаше при тези пожарогасителни действия пострадали служители от регионалната дирекция и от районната служба. Демонстрационни занятия по повод седмицата на пожарната безопасност са проведени и в останалите районни служби в областта.